Да минем към нашия първи видео гост за днес. Един прекрасен мой колега, който ще ни разкаже какво е да дели сцената със своята съпруга. Става въпрос за Емил Марков. Предлагам ви да чуем какво ще ни даде за теми, като теми за разговор. Съседите отгоре определено се установи, така да кажем, като едно представление, харесвано от аудиторията. Вече доста време го играете на сцена. Да. Какво още ви провокира в него? Една година го играем вече. Интересното е, че всеки път се случват някакви нови неща, които, нали, на моменти едва удържаме да не спре действието, да се разсмеем. А вашето семейство от кои съседи? От мирните, от кротките, от бурните? Е, банално, ема и от двете. Има моменти на голяма кротост, но има моменти, в които целият блок знае за какво се говори вкъщи. Във всяко семейство се случват такива неща. Малко сме с амплитуди така на италианско семейство, но всичко е с много голяма любов. И сега могат да те гледат почитателите? В съседите отгоре, в театро го играем, Артвент го разпространява, из цялата страна го играем, при пълни салони. Към Плевенския театър играе Иван Вазов в едно представление «Елате не вижте». И другото представление от няколко години играем с моята благоверна съпруга към Сливенския театър. Казва се «Непростимо». Семейна история, комедия е. Играем аз, Албена и двама колеги от Сливенския театър. Като свърши едно такова представление, където сте двамата на сцената, след това казвате ли си нещо? Разбира се. Обикновено, нали, играем някъде в страната, качваме се на колата, тръгваме и там сега в оня момент не трябваше така, защото стига си ми казвала сега какво трябваше. А ти пък там, що ми подаря грешно и излезе от сцената, точно когато не те. И почват, нали, такива работи. Ставало ми е много смешно на сцената, когато изведнъж в диалога от пиесата тръгват едни интонации, едни неща, които са ми адски познати от ежедневието, нали, то почва да става лично и тогава става много забавно. А къде се чувстваш по-добре? На сцената или когато си режисьор? На сцената ми е по-леко и приятно, когато вече особено представлението е готово, нали, е тръгнало, защото, нали, когато си режисьор, има една отговорност, най-вече за колегите ми. Искам да стане така, че те се чувстват добре, да се изявят по най-добрия възможен начин. Даже не да се правя наскромен, но леко в такива ситуации, по време на репетиции, аз стоя малко назад. По-ми се вижда леко и безотговорно, ли, как да кажа, да бъда актьор и просто да играя, да плувам в действието. Ама то режисьорската професия си е доста сложна професия и това да се фърлиш. В смисъл, тя е много по-сложна от актьорската. Разбира се. Ама актьори го правят. Ами правят го. Напоследят всички. Да не ги следят всички по топ знамена. Чакай, да, ако не е късно. За едно да кажа, всички журналисти говорите лъжи и измами. Ау, много пълно. Не е ли вярно? Не е вярно. Ами ето и това не е вярно. И мисълта ми е такава, аз съм се замислил какво ме спира и не ми дава, как да кажа, самочувствието да вляза в такъв тип професия, защото, братче, аз едвам се оправям с моята роля и да си измисля моята биография на героя, а режисьора трябва да мисли за ролите на всички и биографиите на всички. И не само това. Той трябва да мисли и за цялата картина на представлението, декори, музики, въздействието върху публиката. Братче, това не е за мен, това е голяма смелост, адмирация. Но се замислим за нещо друго, когато, защото, така да е, моя мастер ми е казал, там където вадиш хляба, не вадиш меча. Добре. Цитирам Стефан Данилов. Добре, да. И сега. Обаче, представяш ли си, наистина да си с съпругата на сцената, както каза той. Изведнъж чуваш, вика, едни интонации. Ти представяш ли си в един прекрасен момент, преди представление, нещо сте сдърпали. Не сте напазарували, не си пуснал пералната, не си прострял и така нататък. И чуваш една интонация, дето знаеш, че сте... Не, да се приберем. Да. И се чува едно такова нещо. И, брат, че забравяш текст, забравяш къде си, какво си, що си. Сигурно е много неприятно. Да. Не знам. Ти си водила предаване с Стефан. Днеска сме я подпряли, да, сериозно. Да. И сак, ти притесняваш ли си? По-скоро се притеснявах за него, защото за него беше нова територия, прохождаше и през цялото време треперех за него. Къде, какво би го затруднило. Чувствала се като режисьор. Да. На мен и прави впечатление, Дари, че в вашата гилдия много, много бракове има между актьори.
Ами, много са между актьори, играят заедно и на театъра. Такава е професията, много ги свързва. Те се целуват, да, пипорят. Ние тук не сме се целунали веднъж. Вижте как говори един мъж на актриса. Веднага те се целуват, пипорят. Пипорят се. Тя сега си почива малко, никой не я пипори. Ти да не бързаш после пак с второ, за да си почива още. Няма да ставам тук. Чакай да се разберем с теб. Днес знаете много хубава среща. Петър Спиян обича да кинорубриката. Стас е подготвил много интересни неща. Божила ще дойде, за да разберете с нещо много любопитно. Може да си наемеш, понеже са далече родителите ви, може да си наемеш баба и дядо. Идеално. Да си наемеш и ги, да, ще видиш, да, сериозно. Добре. След малко ще разберем. Прешесмил съм. Прешесмил съм. Мога ли да се кръстя?